Hello everybody! И това съм аз, Hamster BG. И днес ще играем в Survival. Чакайте, аз съм на креатив случайно. Извинете. И така. Започваме нашето изживяване. Сега само да си включа шейдерите. Така стана много по-леко. Само да си го направим малко по-видимостта. И така, първа стъпка. Разбира се, дърво. Сега ще намерим дърво. Едно тишина. Така, след тази дълга тишина продължаваме. Опа. Така. Къде искате да направим къща? Е, тук е много добро място. Нека тук. Така. Нека направим малко пръчки. Втора стъпка. Да отидем в пещера. Сега си копаем дупка. И ще копаем камък и разни руди. Така излизаме. Чакайте само. Бъдещето ще снимам така и с мои приятели. Така че няма да съм сам. Отиваме пак. Така стана малко по-бързо копаенето. Така, на колко ми върви? Еми, това е добре. Вече се стъмнява, трябва да си направим къщичка. Някакво подобие на къщичка, т.е. Нямам блокове, така че ще трябва да си построя малко така. Така, отивам за дърво. Извинете ме. Извинете сега. Така продължаваме. Вече имаме много доста дърво. Така, трябва ни малко месо. Ела ми крайбичко. Къв късмет. Толкова. Така. Трябва малко повече.
Това е малко къщичка. Не мога да кажа, че е къща. Това по-скоро е някакво просто да не ме хапнат някой. Така, тук има много вълна. Тя ще ни трябва за легло. Опа. Няма да... Поне няма да чакаме. Докато свърши, извинете. Извинете, че няма скин, просто влезнах в друг ник. Имам премиум акаунт, ама сега забравих да го сложа. Такава мини къщичка. Как да се каже? Това все пак не се нарича къща. Вече го казах 100 пъти. Защото просто не знам какво да казвам на това клипче. Това ми е първото клипче все пак. И малко ме е срам, честно казано. Извинете мен. Така. Сега да си направим вратичка. Сега ще стане друга врата, не така. Еми, доста честно казано, мило. Така, малко да поядем. Хайде тук да си направим шахта. Пак, извинете ме, тук ми звънят. Така, извинете ме. Това беше малко пауза. Възможно въобще не се снима клипа. Аз сега просто така си играя. Ако не ми харесват шейдерите, мога да ги махна в следващата епизод на това изживяване. Въобще не мисля, че ще снимам повече. Така. Отивам да си направя повече каменни инструменти. Вече май се стъмнява. Така, трябва ми малко торчо. Или просто... Да, така е по-добре. Така. Сега ми стигат тези инструменти. Отивам за дърво. Не знам защо не става нощ, това е малко странно. Или просто за мен времето върви много бавно. Затова. Колко ще снимам? Сигурно 1 минутка. Но вече казано, честно казано, доста вече се развих. Имам легло вече, храна и всички неща. Да, храната в изобилие. Къщата, не къщата, т.е. още не прилича още на къща. Ще се преселя. Сигурно ще започна тук да правя нещо по-добро. Добре. Сега се стъмнява. Отивам в бараката. Не мога да скоча. Какво да направим? Така, сега изчакаме докато стане нощ и ще легнем, за да ни е по-спокойно. Ето, че настъпи нощта. Хайде да погледнем на това.
Доста красивичка, а? Сега... Що още ми показва, че не е нощ? Ето. И така, сега къде ще се появя, когато стана? Това е един много голям въпрос. Добре. Ой. Добре го. Не обичам да строя камък, ама... Нека за първа къща става, нали? И... ще стане нещо, не знам. Така, къде беше пещеричката? Точно. Така, не знам как да построя, ама ще пробвам. Тук ще има стъкло. Това е високо. Нещо става. Горе-долу. Сега ще отидем в нашата пещера. Ще ни трябва пясък, за да направим стъкло. О, какво съвпадение. Чакайте да улесня тази работа. Извинете пак. Извинете сега. Така, ето че сме тук. Вече стъмнява ли си пак? Опа. Мисля, че не стига за сега. Така, отивам за малко дърво. Сигурно вратата нека е такава. Честно казвам, много грустно. Все пак. Сигурно ще достроя тази къщичка и ще свършвам. Ето, че съм тук.
Извинете, че е много тихо, ама просто не ми се говори много. Така, сега имаме дърво и може да достроим своята къща. Така, ето, тук съм. Сега отиваме пак за камък. Мисля, че скоро ще свършвам. Сигурно когато се достроя къщата. Извинете за шумовете, които може би да чувате. Това там отвън има така. Отвън. Тия са шум отиват такова отвън. Изникат. Така че... Опа. Ето, че нещо не стана. Поне нещо. Ето ни желязото. Да направим кирка. Така, сега ще отидем пак в пещерата. Не, нещо не става. Исках да направя такова въглища. Ще пробвам така. За сега нямаме кол, т.е. за това ще трябва да е така. О, там има море. Може да намерим подводна крепост. После. Разбира се. Така. Ето и че стъклото дойде. Ще ни трябва 6. Точно 6. Сигурно сега ще свършвам да играя. Само да достроя малко къщичката. Еми, ето, на това е свършвам. Айде, чао! С вас беше Hamster BG. Надявам се да ви хареса клипчето. Айде, чао!